Отново много убедителна атака на Фахри. И колебания в някои от двубоите. Няма как обаче да сме твърде критични към отбора на Даниел Пеев, който многото случаи, в които успяха да омекотят атаки на гостуващия тим и да организират контранападения. Сервисът също така работи по-добре за домакините. Поредното доказателство е аса на Фахри. Ще продължи ли серията за Монтана? Отговора е да, защото Лукас Мадалов позитивни епитети, но Мадалов определено ще има своята роля през сезона за Дея. Още един добър сервис от Фахри. Имаше и докосване до мрежата, което допълнително затрудни Мартин Иванов. Още веднъж страхотен сервис от индонезиеца. Видяхме насочен сервис на няколко пъти към него. В случая и силовия начален удар на Фахри отиде в зоната на Мартин Иванов. Фахри. Тежък сервис от Фахри. Топката отива в трибуните. Брейк точка за Монтана. Монтана традиционно е сервиса през годините в различни селекции. Някои с снеги. Не е основно оръжие за Монтана в тази зала. Фахри продължава да реди точка след точка от начало. След два аса на Фахри, 3 поредни точки. Все още няма прекъсване за гостите. Отново Фахри. Още един отличен сервис. Остра топка за Бруно Рубо. Фахри атакува след това. Отново 4 предина за Монтана и то при сервиса на Фахри, който нанесе доста поражения по посрещането на Дея Спорт от началото на матча. Още един отличен сервис на Фахри. Продължаваме с подкрепата. Преди началото на двобой имахте възможност да видите специално видео по-лесното. Се върнат в гейма. Перфектно посрещане обаче и след това атака на Фахри на единична блокада. Отново геймбол, както и в първата част. Наложи се на Даниел Пеев все пак да ползва и двете си прекъсвания. Още тук обаче гейма може да приключи в полза на неговия тим. Фахри без никакво противодействие в края на мрежата безпроблемно с 2-0 гейма срещу Дея Спорт. Имат ли съпротивителни сили гостите? До момента номер 20. Може ли неговия сервис да затрудни посрещането на Монтана? Атака. Внимание към сервиса на Фахри. Отличен начален удар, никакви шансове за Мартин Иванов. Повече от половината са 9% позитивно посрещане. Фахри отново затрудни посрещането на Дея. Гостите. Още един сервис от Фахри. Този път топка в аут. Тук ни приключва матча. Валентин Братоев със сервис. Ивайло Лалов посрещна. Разтегля играта Гонцев към зона 4. Фахри забива последната точка в този двубой на 0 гейма. Много убедително представен успех за волейболистите.